Голямата изненада през 2025 година е Синът човешки, предсказан от Господ Исус, вече се е явил. Ако желаеш да посрещнеш завръщането на Христос, амин. Преди 2000 години Господ Исус многократно предсказа, че в последните дни ще дойде Синът човешки. Искаш ли да посрещнеш завръщането на Христос и да получиш вечен живот? Бог казва: Христос от последните дни носи живот, носи вечния и непреходния път на истината. Тази истина е пътят, по който човек придобива живота и е единственият път, по който човек познава Бог и получава Неговото одобрение. Ако не търсиш пътя на живота, който предоставя Христос от последните дни, тогава никога няма да получиш одобрението на Исус и никога няма да бъдеш пригоден да влезеш през портата на Небесното царство, защото си едновременно марионетка и затворник на историята. Отговори с амин и се присъедини към учебната група. Нека заедно изучаваме Божието Слово и поемем по пътя към вечния живот.